Привет от мен! Аз съм Анелия от Ножици и снимам едно видео, за да поговоря много накратко за един много голям проблем, който почти всички хора, които идват при мен, имат. И проблема се състои в това, че те не могат да разберат как се печелят пари от интернет и въобще не могат да проумеят, че през това нещо интернет всъщност могат да печелят пари повече, отколкото ако работят за заплата. Всъщност, какъв е проблема в цялата тази работа? Проблема се състои в страха на повечето хора от непознатото. Интернет е сравнително нова технология и хората от моето поколение са супер наясно, че могат да се печелят пари оттам. Даже моите всички приятели го правят. Почти не ми останаха приятели, всъщност, които работят на нормална работа. Всеки се занимава с някакъв онлайн бизнес. Обаче проблема идва от там, че преди да си опитал, преди да си спечелил някакви пари, благодарение на интернет, ти се страхуваш от това нещо. Как така ще се печелят пари от интернет? Ама няма начин това да стане. Как ще се логна аз в браузъра на компютъра си и ще започна да печеля пари от интернет? Включително мама, когато я питат какво работи Анелия, тя казва ми нещо в интернет правя, ама не съм много сигурна точно какво прави. Големия проблем на това да пречупиш майндсета си, да разбереш, че е възможно, е да разбереш, че пари от интернет всъщност не се печелят. Изненадах ли? Да, това е истината. Пари от интернет на практика не се печелят. Защото интернет не е нещо, което е като банкомат и докато си стоиш там ти цъка парички. Не. Интернет е канала, който те свързва с твоите потенциални клиенти. Тоест, за да печелиш пари от интернет, ти трябва да имаш нещо, което продаваш и трябва да имаш хора, на които го продаваш. Това е. Интернет е просто свързочния канал. Представи си интернет като женския пазар тук в София. Женския пазар, там хората са локализирани, търговците. Аз искам да си купя свеж зеленчуци и отивам на женския пазар. Да, обаче женския пазар може да е един сайт в интернет. Мога да си кръстя един сайт женскипазар.com и вътре да влязат търговците на плодове и зеленчуци, които да си направят профилите и там да влизат и клиентите като мен, които да си пазаруват и някой доставчик просто ще ми донесе храната вкъщи. Така се печелят всъщност пари от интернет. Супер елементарна система. Въпросът е, че това е най-евтиният начин да печелиш пари от интернет. Смисъл, ти печелиш доста повече в сравнение с традиционните бизнеси на цената на много по-ниски разходи. Когато развиваш бизнеса си само онлайн, ти нямаш нужда от офис, нямаш нужда от складови помещения, нямаш нужда в повечето случаи да инвестираш пари в инвентар. Почти от никаква инвестиция нямаш нужда. Преди 2-3 години можеше да продаваш само с Facebook страница дори. Сега аз много държа на сайтовете и който и клиент да дойде при мен, му казвам, че сайта му е дигиталния пък. Всъщност, каквото и друго да имаш, си го имаш, обаче трябва да си имаш сайт задължително. Но както и да е, това е една друга тема. Идеята е, че може. Че всеки може да го направи, не е толкова трудно. Цената да влезеш в този тип бизнес е малка и всъщност не е този тип бизнес, те са много типове бизнес вътре. Просто трябва да измислиш какво да продаваш, да намериш хората, на които да го продаваш и да намериш начин да стигнеш до тях. Толкова е елементарно. И третото нещо, което искам да ти кажа в това видео е защо не опиташ. След като е толкова елементарно, защо всички не го правят, защо всички не печелят пари от интернет. Повечето хора ги е страх. Повечето хора предпочитат сигурната работа, предпочитат на 30 да си получат заплатата, предпочитат да няма много екстремни преживявания в живота им. Обаче ако ти още стоиш и ми гледаш видеята, както казва мама Анелия, се прави неинтересна по интернет. Обаче ако още стоиш и ме слушаш какво ти говоря, значи ти си от хората, които предприемат действия. Всъщност Тони Робинс в една негова книга, която чета, казва нещата, които обединяват хора като Джобс, Бил Гейтс, въобще всички популярни и успели хора в световен мащаб е това, че те предприемат действия. Много хора мечтаят, много хора говорят много, обаче много малко са те, които предприемат действия. И ако стоиш и ме слушаш, аз съм сигурна, че ти си от тези, които предприемат действия и вече си готов. Затова
Просто измисли нещо, което можеш да продаваш, или намери някой доставчик на нещо, което можеш да продаваш, продукт или услуга, и намери хората, които биха го купили, и виждали всъщност ти няма да започнеш да изкарваш пари от интернет супер лесно и бързо. Така, предизвиквам те в следващата една седмица да помислиш върху това, дори да тестваш, и да ми напишеш в коментар в Ножици онлайн бизнес клуб какво се случва с твоя бизнес и започна ли да изкарваш пари от интернет. Ако още не си влязъл в Ножици онлайн бизнес клуб, веднага отивай в групата, ще ти сложа линк отдолу под това видео и те очаквам там. Чао и до скоро!